правилен клип, в който ще вкажвам редстоун уроци. Ето това е. Ами ето това в принцип би трябвало да е сенсор. Ето сега ще ви покажа. Ето така, стъпите едновременно на едната ближа плета и той ви вдига. И ето, скачвате тук. Където може да ви хома или нещо друго. Което според мен е доста добра идея. И това е автоматичната врата. Ето я. Не е нищо особено, но пак става като за вход за тайни баз в някой фейшън сервер. И така, че първо да ви кажа как се прави асансьора. Ето той не е много сложен, но не е много лесен. И така. Аз тук даже го почнах в първата част. Тя е тук под двата плежар плеса да се сложи редстоун и да се свърши с едно блокче, на което има бутон. И така, след като се направили това, направите това. Тема колко трябваше да е. То трябваше да е на най-долното. Ето на 3. След това нарисувате още едно редстоун. И тук правите 4. 1, 2, 3, 4. И на тях слагате редстоун. Освен на последното. На него трябва да има... На него трябва да има... Как беше? И да е на едно. И след като вече го направите, я го правите ето така. Ето това може да го щупите. И слагате редстоун. И сега това почвате да се го правите отново. Нали само, че почва на зигзаг. Ево, както е така. Сега продължава нататък. И отсам само го тъпвате един път. И сега почвате от тази страна. И така колкото искате да го направите високо. Аз не обичам да ви е много високо, не знам за вас. И ето тогава, нали, се го нагласите. И значи да кажем, ще направим още едно такова. И така. Това. Да кажем, че това е последното. На него значи и така, след това трябва да сложим пистани, като едните пистани са така, другите са ето така трябва да се направят всички. Чулаги. Так и так. И ето тук малко паузира, за да мога да го направя това. Към 10-15 секунди. И така и ето как трябва да стане. Значи ето тук. Като на последното сложите и слагате едно така,
така и така. И тук слагате два репитера. И двата репитера трябва да са на 2. И след което ще трябва да сложите едно от най-важните неща. Това са именно стълбите. Ето така. Това. Аре. Ето и сега още едно. И ето, трябва да го направите докато не стигне до последния блок. Ето така. И след това тук си правите една малка платформа. Така. Ето толкова ще стигне. И сте готови. Ако се чуете за какво е този бутон, сега ще разберете. Въпреки че май каза в началото на клипа, фак, бъгна се. Дева. И ако се чуете за какво е този бутон, само го натискате. Ола, чакайте, че тук фърлих едни неща. Значи. Ами по принцип, ако някой блокче се е изпузнал от тия pleasure plate, не pleasure plate, как бяха, стиги пистаните, от пистаните, само го цъкате ето това и те се възвършат. Ето така и ви изкачва догоре и това ви избутва на платформата. И така, ето това е другото, което не го смятам за никак трудно. Ето така. Влизате и се излизате и то се затваря. Много хора могат да го знаят, но аз реших да го покажа. И така ще я позирам малко, докато си наглася нещата. И ето така, тук правя една дупка на 3/2. Ето така запълваме цялата. Ето така. Ето така. Так. И тук слагаме един... ето така. Един редстоун торч. И от тази страна. И ето така го покриваме с стъкло и с каквото дърво искате и глоустон, за да може да не се прекъсва връзката. Ето тук слагате два pleasure плейта и така слагате два pleasure плейта. Ето тук слагате един пистан. Тук втори пистан. И тук трети пистан. И тук пак. Те го слагате. Да, и ето тук пак един пистан. И за да може да се пренесе връзката и по-нагоре, така слагаме. Слагате някакъв блок. И ето така става. И накрая така редстоуна. И сега си избирате, например, можете с всеки блокчета, но аз предпочитам стъкло. Ето, например, с това мисля, че изглежда яко. И ето така, сега си минавате и то се заваря автоматично след вас.